Здравейте! Радваме се, че ни гледате и уповаваме на Бога, че сме полезни и сме благословени за вас с тези хапки на мъдрост относно следването на Божия план за живота ни, приемане на Божието родителство. 11-та стъпка за разпознаване на Божията воля – знай истинското дълбоко желание на сърцето си. 12-та стъпка – знай какво те раздвижва, знай какво те вдъхновява. В Евангелие от Йоан 2 глава, 17 стих, учениците на Исус изпълниха, че е писано за него: ревността за твоя дом ще ме изяде. Господ Исус имал вътрешна ревност, вътрешно горящо желание, пламенност относно Божия дом. Той е искал да участва в изграждането на дома на своя небесен баща. Цялото му сърце е било в това дома на неговия небесен баща да бъде чист, да бъде свят, да бъде такъв, какъвто татко го иска. И Бог ни дава вдъхновение и такава вътрешна духовна ревност, хъс, устрем, вътрешна енергия относно нещата, за които Той ни е призовал. Задай си въпроса: какво гори в тебе? Какво е нещо, което те вдъхновява, без да трябва да се насилваш? Какво е нещо ти би вършил с желание, с хъс, с мотивация, с амбиция, без да трябва някой да те принуждава, без някой да те мотивира? Каква е твоята вътрешна мотивация? Какво те вдъхновява? Следващ въпрос: кое нещо ти идва естествено според твоите дарби и таланти? Римляни 12 глава, 6 до 8 стих виждаме 7 вида мотивационни дарби. Дарби от Бог Отец. Някои от тези дарби са говорни, някои от тези дарби са действени и ние имаме дарби от Бога. Някои от тези дарби ги приемаме при новорождението, имаме също дарби, които са ни вложени в нас, с които сме родени, които не са придобити по-късно в живота ни, просто са характеристики и дарби, с които ние сме си родени. Когато разпознаеш какви са твоите дарби, какви са твоите умения, когато разпознаеш кое е естествено за тебе, това е показател за Божието призвание за тебе. Защото когато Бог те е сътворил, когато Бог те е оформил в утробата на майка ти, Той те е създал с божествен дизайн и има пълно съгласие, пълно съответствие между направата, дизайна на Бога в тебе и планът, дизайна на волята на Бога за тебе. Или казвам с други думи: ти си създаден за Божия план и Божия план е създаден за тебе. Така че твоята направа е в пълно съгласие с Божия план за тебе. И ако ти разбереш каква е твоята направа, какъв си ти, какви са твоите дарби, кое е естествено за тебе, тогава ти ще знаеш какъв е плана на Бога за тебе. Ако ти си човек, който е майстор с ръцете си, едва ли плана на Бога за тебе е да застанеш пред хиляди, пред милиони хора, да им говориш лице в лице. Ако пък ти си от приказливите хора, които много обичат да комуникират и си мотивиран от социално взаимодействие с много хора, очевидно плана на Бога не е за тебе да вършиш нещо в скрито или в изолация, или някакъв тип служение и работа, която да не е в светлината на прожекторите, защото твоята енергия не е в това. Твоята енергия е в социалното взаимодействие. И така разпознай какво е естествено за тебе, кое отговаря на твоите дарби и таланти, кое е естествено за тебе. Също мъдра мисъл, която ще ти помогне в това, е следната. Много хора подценяват или пренебрегват техните дарби, умения, защото това, което те вършат, е естествено за тях и понеже го вършат без усилие и неестествено, те не мислят, че са надарени. Но всъщност точно това, за което не се замислиш и ти е лесно да го вършиш, точно това е твоето надаряване, защото ти можеш да го вършиш и без да се замислиш. Ако трябва да се замислиш и прекалено много там да се организираш и да се ангажираш, да свършиш нещо, очевидно това не е твоето надаряване. Когато си надарен от Бога за нещо, то си тече естествено, в известен смисъл, дори не забелязваш колко си продуктивен и колко лесно произведеш големи резултати в това. Така че, дали си човек, който обича да пише, дали си човек, който обича да говори, дали си човек, който обича да наблюдава или да анализира, дали си човек, който обича да си стои вкъщи, дали си човек, който обича да излиза и да е след хората. Такива естествени характеристики на твоя живот ще ти подскажат каква е Божията воля за живота ти. Слушай свидетелството на Святия Дух. Римляни 8 глава, 14 и 16 стих. Главният начин, по който Бог ни води, е чрез вътрешно свидетелство.
Римляни 8.14 казва, които се управляват от Божия дух, те са Божии синове. Святия дух иска да ни води. 16 стих. Така, самия дух свидетелства заедно с нашия дух, че сме Божии деца. Кое е най-голямото събитие? Кое е най-важното събитие в човешкия живот? Да бъде новороден човек, да стане Божие дете, да приеме Господ Исус и да бъде новороден. По какъв начин Бог ти свидетелства и ти говори относно това най-велико чудо в живота ти, относно това най-велико събитие в живота ти, относно това най-велико решение в живота ти? Как Святия Дух те привлече към Господ Исус, работейки в сърцето ти? Как Святия Дух ти потвърждава и те уверява, че ти си Божие дете, чрез вътрешно свидетелство? И така, след като за най-важното нещо Святия Дух ни комуникира чрез вътрешно свидетелство, за всички други решения и водителства в живота, Святия Дух ще ни комуникира чрез това вътрешно усещане, това вътрешно свидетелство. И всички други форми на водителство, така наречените външни форми на водителство, всички свръхестествени преживявания, изгледични преживявания, които имаме в духовния свят, те всички трябва да бъдат проверени, изсверени и изпитани чрез вътрешното свидетелство на Святия Дух. Главният начин, по който Бог ни води, е чрез вътрешно свидетелство, помазанието в нас.